И какво става, хора? Аз съм Стилян и днеска ще ви покажа какво правя сутрин. Когато стана, отивам да си мия зъбите. И така. Ще спрем клипа след като си измия зъбите. Ще го пусна пак. И така, хора, вече се измих. Само минутка. Сега, както виждате, си бърша лицето и ръцете. Така. Второто нещо, което правя, е да ходя до туалета. Нужда. Извинете, че ви казвам, но просто си така. И така. Ще спрем на пауза, до туалетна. Вече ходихме до туалетна. Третото нещо, което правя, е да отида да закуся. Сега ще се облича и ще закуся. Само че пак трябва да ходим до сладкарницата. Този път ще влея вътре направо. Извинете, че не бях влязъл в сладкарницата, но просто не знам какво ми стана. Сега ще се облича. Пак ще го спрем на пауза. Сега отивам да си обуя обувките и отивам в сладкарницата. След като се примеря колко кила съм. Това вече няма да го покажа. 40 къде е всъщност. И така, сега отиваме за закуся. Ето ми ги обувките. И че толкова ви интересува, но просто. Само че си взема чантичката, че после като преклипа. Сега ми чантичката. Сега никъде няма спираме вече клипът. Само това да знахте. Яко. Музиката. Що сега е голяма чанта? Къде е? За закуска. А? И така, хора, вече съм в черния път. Рогато. И така. Както виждате, пътя е много хубав за сега. Но после ще стане по-лош. Защото идват камъни. Няма го деля на 2 епизода. Само на един ще видим. Тук има и пясък, хора. Просто не знам ако се подхлъзна.
Не, че малко се дръсна, просто съм сколила. Не знам какво да правя. Някой какво да ви кажа. Да направя съм сладкарницата. И така, вече сме в магазина. И ще закуса баничка така. Сега. Да. И ето и баничка. И там. Няма да ви кажа точно как ям. Няма да ви кажа точно как. Няма да ви покажа как точно ям. Сега ще спрем клипа на пауза. И така, вече обядно. Сега ще се върна на другия път. Това ще бъде един влог, малък влог. Ето е детската картина. Така. Така. Сега точно вкъщи ще се върна и ще спрем клипа. Както ви казах, това ще бъде малко. И така, ни момичета му викаха сега преди малко. Не, Тихомир. Него там, с колелото. Аз се пъзи. Чакай да ме слушаш печак. Да. А чуй, така. Да ме разказваш мен. Ами, аз трябва... Ама аз забравих какво щях да оставя. Да. Баничка какво? И хора, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви харесало. Абонирайте за мен и чао!